Ти давай. Вика го обръщай така, защото така става съпрес. Добре, го така. Аз много обичам да ям палачинки. Ям палачинки по 3 пъти на ден. О, не, палачинката пак загоря. О, шит! Ужасно е! Слагам палачинки с много мазнина и захар, за да станат по-турски. Наричам своите палачинки ирански питки. Са дебели, има. О, не, пак обърках. Валя, помагай му нещо. Жия, натисня тук. Натисна към палачинките по 3 пъти на ден. Гледам палачинката се припича. Значи е добра. Не се разкъсва като тази. Когато стигнах до умозаключението, че когато припичам палачинките повече, те не се разкъсват. Но имам един голям проблем. Палачинките ми винаги стават на дупки. О, не, пак на дупки. О, не, пак дупки. Това се получава, да си половин пакет чебурек в соп. И то да хляб. И то да вляза в унито. Кажи, че ти сложил захар. Сложих много захар. Просто хванах Имаше и яйца за това приспособление и си... О, не, много сбърках. Гледам палачинката прегара. И сложила си захар. О, фак! Не на тези химията. Когато са останалите, когато си за палачинки. Пак ми оцелих чинията. Трябва да разбъркам тестото. Разбъркам тестото и един ден. Те ще сложиш захар. И то паяне на палачинки. То стана само захар. Това се нарича карамелено тесто, защото захарта към останалите съставки е 40 към 1. Те ли спи обаче? Слагам палачинката да се пече. По 3 пъти на ден. По 3 пъти на ден. О, не, пак бърках, много дупки. Чакай да видим дупките. Страшно са. И те продължават да се увеличават. Те продължават да се увеличават, но стигаме до заключението, че колко повече припичам палачинки, толкова по-малки стават дупките. Сега трябва да се опариш на тигана. Или да се зреш това. Ау, шит! Много сбърках. Затова взимам картоф. Може да си пръскам на пъти на ден, не се парвам. О, не, много сбърках. Панталоните ми са целите в мазнина. Обувките са му в сол. Обувките са в сол. Открити сладкото, едното мириш на джибри. Сладкото... О, не, мириш на джибри. Ама какво е вкус? И водката свърши. И водката свърши. И палачинката взе да пуши. Аз много обичам да пия водка. По 3 пъти на ден. Палачинките пушат по 3 пъти на ден. О, не, много сбърках. Ама как ще се изтеква? Ами толкова много захар. Толкова много захар? То ще стане карамелна. Не се изпеква. Изобщо не се изпеква. Аз много обичам да прегарям палачинките. Си прегарям палачинки по 3 пъти на ден. Обаче ме снима и насам, защото ти казах. Насам, каква е разликата? Че после клипчето ще си го гледаш на една страна. Аз много обичам да гледам клипчета. Гледам клипчета по 3 пъти на ден. О, не, много сбърках. О, шит! Сега трябва да се задавиш с пушика. Много обичам да мириш палачинки. Мириш палачинки по 3 пъти на ден. Не обичам да мириш палачинки. Не мириш палачинки по 3 пъти на ден. Добре, спри го вече. Стоп.